Романе. Уважаеми младоженци, пристъпете в кръга. Славен Бус. Тук е момента, където мога да застанете този култов момент, комплекс Айфа. Мястото за вашите сватби. Първия момент се влихте, първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно. И няма аз да те гледам, света в ръцете ти ще дам. И на славеният ни ден пред мен, славен Бус танцувай с мен. Най-щастливият ни ден, най-красивият момент, славен Бус танцувай с мен. Комплекс Айфа. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Не се събедат ни ден, с бяла рука ти пред мен. Слуя Борисати! Танцувай с мен. И без всички каза да, да си моята жена. Каза да на любовта. Славен Бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, славен Бус танцувай с мен.